Легенда за Пижо и Пенда. Отдавна, много отдавна, неиде в Родопите живели мъж и жена. Мирно и сговорно си живеели те, но мъката им била голяма, че си нямат дете. Един ден, когато мъжът събирал реколтата, по пътя се задала прегърбена старица. Поканили я да почине от тях, нагостили я, и старицата погледнала в очите им и казала: „Виждам вашето нещастие, но аз мога да ви помогна. Вземи тази турбичка и я сложи под леглото си. Ще родиш близнаци, наречи ги Пижо и Пенда.“ Жената занемяла от щастие и вече не чувала какво говори старицата. „Когато стане на 16, ще отведа Пенда с мен.“ Изпълнили те за ръките на старицата. Минали много слънца и луни. В една мартенска сутрин жената родила прекрасни деца. Момчето било румено и здраво, а момичето нежно и бяло. Нарекли ги Пижо и Пенда, както било предречено. Волно растели децата и радвали се всички. Пенда станала нежно-бяла красавица, най-хубавата в селото. Пижо пораснал голям юнак и много обичал и пазил сестра си. Годините минавали неусетно. Ден преди да навърши 16, Пижо купил подарък за сестра си, красив гердан от сини маниста. Пременила се тя и както се радвала на подаръка си, появила се старицата. Майката се втурнала да защити дъщеря си. Старицата вдигнала ръка и тя се превърнала в голямо вишнево дърво. После отнела живота на Пенда. Тръгнала старицата, а Пижо се втурнал след нея. Молял я да върне живота поне на сестра му. Но старицата не спирала, Пижо не се отказал, вървял след нея и я молял. Макар че странни неща ставали около нея, когато се смеяла, грейвало слънце, когато плачела и бесувала, бури и виелици се появявали. Изведнъж се спряла и му казала: „Виждам, че обичаш много сестра си. Ще направя така, че да сте винаги заедно, но ще трябва да платиш за това с кръвта си.“ Върнал се Пижо, целунал сестра си за последно, положил я до вишневото дърво, тяхната майка, и с последния си дъх я прегърнал. В този момент на покрива им се появили два щъркела. Когато бащата се върнал от работа, сварил стройното вишнево дърво, двойка щъркели, цъфналите клони, преплетени от червени и бял конец, Пижо и Пенда. От тогава почнали хората всяка година, като дойде пролета, да си слагат червен и бял конец, като видят щъркел го свалят и закачат на клонче. А Пижо и Пенда и до днес са неразделни.